И да, здравейте хора, аз съм Mr. Sparky Gaming и днес играем билотински сервер, както винаги. Най-добрият сервер за игра в Minecraft. И да, нека да отидем да ви изкараме него. Първо, трябва да отидете на спауна и да разгледате най-хубавия спаун в... Изобщо най-хубавия сервер на Балканите, според мен. Гледайте го, това е страхотен. Нямам да ми просто игра от него от някъде 5-6 месеца, доста се кефя, много ми харесва. Като гледате, това е спауна, сега ще ви изведа отвън. Може да се закупите етаж от спауна за SMS от 24-480, не знам точно. Имаме Skyblock, тук е enchant зоната, тук е информация, да кажем за SMS и правила и други неща. Paintball, тук е места за строене. Тук да отидем в шопа. Тук парцели, апартаменти и тук е за недера. Сайта. И тук може да си купите титли за SMS. Админа е 960. Бос. За да станете бос, трябва задължително да сте били преди това с титлата админ. Тоест някъде видва около 20 лева. Има... Може да чупиш където искаш. Разбира се, не трябва да се грифи, тъй като грифа е забранен. Но имам предвид, че може да влизате в рейсове и такива други неща. Имате почти... Мисля, че имате всички команди, а ако нямате всички, то няма къде да имате всички, така че трябва да си ги закупите от сайта. Има допълнителни команди, които можете да си купите отделно. И да, аз имам доста команди. Не са баш толкова много, но пак имам доста команди, които съм си закупил отделно. И да, ето го и нашия красив спаун, правен от нашия owner Loot. Гледайте колко е готино, тук малко фигурки. Да, като казах, може да закупите от спауна етаж, където може да си правите който искате с него. Имам предвид, може да си закупите, може да направите шоп, да кажем, или нещо от този род папа. И да, ето го и нашия Warp Shop. Сега в момента съм сам, защото е 6-7 часа накарам. Аз играя от 4. И тук гледате колко хубаво е подреден. С табелки бай. И да, има много арпове. Първо ще ви заведа на най-важните, които са в играта и са направени от owner, разбира се. И да, гледайте тук, брони, глупости, всичко си има. Отиваме на Warp PvP, където после трудно трябва да вземем, трябва да заобикаляме. Между другото, някой е копирал PvP-то ни в един друг сервер. И това доста ме дразни. Тъй като този, който го е копирал, мисля, че е играл в този сервер, явно от него му е харесал и си е направил същото. Това е доста гадно. Ще пусна гейм мода. Но тук няма да го пусна, така че... автоматично се изкарва и автоматично бива на гейм мод 0, като отидете на PvP. Както знаете, никога не използвайте хак. Първо, защото не е честно, и второ ще се накаже с бан, така че внимавайте какво правите. Warp, enchant. И то също на спауна. Ето. И тук различни там по-нататък има за tools, за armors, така нататък. Bow enchanti, weapons enchanti, много неща. И да, значи следващия warp главен е... Да, warp SMS. Да. И да, тук ще видите много интересни къщи, които се продават за SMS от 24 от 480 с много добър дизайн.
Много късо строили, от както и Halo, както и Dave Pro, както и Potres или там какъвто беше, или Rado Joy, точно да. И много ме кефи тяхните къщи. Аз строя много добре, обаче малко спрях и повече влизам, за да наблюдавам сервера, отколкото да играя. И разбира се да го рекламирам, за да могат да влизат повече хора и става готино. Да, разгледате нашия самоград, с гараж, с всичко. И да, ще покажа един мой добър варп, който направих не много дълго, но варп, говоря, ресторант. Ето, не е много красивно. Горе-долу добре, има си табелки бай, но нещо не се изтърсва флеймовете. Тоест не мешава какво купуват, какво се купува. И да, ето тук отивам на втори етаж. Тук имате сел. Тук имате репирал и тук също имате бай и така нататък. Тук съм сложил две enchant table и ender chest. Сега ще ви изкара малко из двора, да разгледате. Това са барчета. Съм приготвил малко глупости това да пиене. Едно барче. Имаме си фонтан. Не точно като фонтан, но нещо такова, което ме кефи доста. И да, значи, да, отиваме ето тук, където продавам малки каштурки с 4 легла доставен, с гордо добър дизайн вътре. Ето както гледате, тук съм дък. Тук ето това е банята, това е туалетната. Сега излизаме, извинявайте, часовника ми звъня алармата, че малко трябва да стане на хладна даска. И да, значи, това е следващата къща с хладилник. Сложа малко кейк. И да, тя също е 400. Гледайте. Другата на мен повече ми харесва, аз просто направя по-бързо. Малко са грозни, но така да. И да, следващия ларп, ще сетим. Ще отидем на ларп шоп и там ще скачим на следващия етаж, ще разгледаме точно на ларп. О, имаме си приятелче. Как е? Ого, даже се влезе с трима. И да, ето тук. Лично името на агенция. Това е примерната. Так. Там на табелите за продажба, така кликва се, значи. И тук отиваме на Word. Отиваме на WordBus и там когато е, да, bus.b. И тук има апартаменти, които се продават на юзерите и на другите хора. Между другото да кажете
Стефан Набахай на YouTube. И да, значи, те имат табелки for sale и ако има цена и тук не пише sold, да не го купувате. И тук има на зелен, даже забрах какво пише там. И го купувате, съответно се го сетвате като home, set home и там място и името, което искате да се, как да се казва home, за да се телепортирате там. От този канал сметам само тук да снимам, може би в други сервери, но по-нататък. И да, значи това беше този ларп. Някой моя къща да ви покажа интересно. 24. Не знам, защото и да, тук купих един град на Кукузе или кой беше този. Съм му купил. Разори го това момче. Не, точно може да го направи по-хубаво. Да направим ларп. Топчик за... И да. Добре, приятели, благодаря за гледането и моля коментирайте, харесвайте и така нататък. Ако ви харесват моите клипове в моя нов канал в YouTube Mr. Sparky Gaming, моля абонирайте се за мен и разбира се, питам на сервера, както сайта и това. Както сайта и страницата ни във Facebook ще бъде в описанието на клипа. И така, благодаря и чао!